Радиоспектакъл на Академията за мода продължава с последното дефиле преди официалната церемония. Ще видим булчински рокли, създадени специално за Златна игла 2019 от дизайнера Христо Чучев, носител на приза на Академията за мода в категория булчинска мода за 2018. Аз самата също имам удоволствието тази вечер да съм облечена в негово творение и ви уверявам, че ревюто си заслужава. А сега нека се насладим на скъпоценните дизайнерски творения на Христо Чучев и най-новата колекция Розов диамант. За алиния по тялото и свободно падащи. Романтичното извършване на колекцията се допълва от винтич акценти в украсата. Thank you.
категория розов диамант. Аплодираме и създателя на колекция Розов диамант, носителя на Златна игла 2018 за бужинска мода, дизайнерът Христо Чучев.